В момента правя демонстрация на колоната, образувана между монумента, който не се вижда от тук, за началото на област Перник, и Драгичево. Виждате колко дълга колона, колите се движат изключително бавно, с 4-5 км в час, т.е. все едно пеша. В далечината, ако сте малко проницателни, може да разпознаете къде е кръстовището на Драгичево, при Драгичево. Проблемът всъщност е в това, че се строи виадукта над който свързва магистрала Люлин, който ще свързва магистрала Люлин с С-79. Може да се забележи, макар че сега е тъмно и картината не е много добра, че има колона и която минава през Драгичево. Ето това тук, центрирано, мъждукащо, една ивичка, която е в Драгичево. Това е централният път. Много добре се вижда моста над железопътната линия. Това също е колона, която е единична, за разлика от тази на главния път, тук на магистралния. Колоната е единична и се движи сигурно много по-бавно. Проблема е грандиозен. Аз лично съм засядал в тази колона, дълга колона, на дневно време, в събота и в неделя, и престоят ми от тук, където се вижда прииждането на колите. Това е малко след монумента за Перник. Виждате отзад на фона Горно Драгичево. Та от тук до кръстовището на Драгичево при автокъщите престоят ми е бил 40 минути. Ужасяващо. Предполагам, че това ще продължи докато не се отвори пътя при Перник, при строителството на магистрала Люлин. Трудно ми е да изброя колко коли са, но доколкото така имам представа, това разстояние между монумента за начално на област Перник и кръстовището на Драгичево е около 4 км. Две пътни ленти на 4-километровото трасе, две пътни ленти с коли дълги 4 метра и половина до 5 метра. Може да направите просто аритметика за колко автомобила става въпрос. 200 автомобила на километър по две, защото са две ленти, 400 автомобила на километър приблизително по 4 километра само до Драгичево. Това прави 1600 автомобила в задръстване, чакащи 40 минути. Колоната продължава още. Добавете към това и колоната в самото Драгичево. Просто става въпрос за няколко хиляди автомобила само в рамките на 40 минути, които ще преминат това разстояние от 5-6 км от влизането си в област Перник до влизането си вътре в самия град Перник. Този проблем никак не е маловажен. Туристико-потока, пътуващите в събота и неделя, просто не ги мисля горките. Хората си правят едни планове, случват се съвсем други действителни развития. Във всяка една кола, във всяка една мъждукаща светлинка долу седат пътуващи и вероятно са изключително отекчени от ситуацията, която се случва, в която са попаднали, чудейки се какво да направят следващия път. Ето едно решение, което аз ще предложа. То е свързано с пътуващите до Кладница или търсещи алтернативен вариант на първа алтернатива да се мине през Драгичево. Втората алтернатива е да се върне, да мине през Марчаево, от което има връзка отново с светофара на кръстовището на Драгичево и пак ще влезе в колоната. Но моят случай е такъв, че аз пътувам към село Кладница, пътуващите към Рударци могат също да го направят, и затова сега това, което ви показвам, е наблюдение от село Марчаево, от което има страхотна гледка и през деня, и както виждате сега през нощта към магистралния път С-79, към самия Перник, към Драгичево, горно и долно, към село Люлин, Големо Бучино се вижда малко от него,
село Студена дори в далечината. Препоръчвам този маршрут. Аз лично избрах първата алтернатива да мина през Драгичево и се натъкнах на колоната там. Съобразих, че ще е по-бързо да обърна, да се върна отново на територията на област София, да се върна по-надолу към Владая, да завия при разклона за Владая и от Владая да продължи към Марчаево. Много се надявам този проблем да бъде разрешен и колите да си преминават на този магистрален път с магистрална скорост 70-80, дори 100 км в час. Това е за репортажа. Репортер на сайта на село Кладница, село Рударти, село Драгичево, Станко Йорданов.